На кука за сено. Здравейте, уважаеми зрители! Започва поредното издание на Затопали тъпане. Предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции. Аз съм Радостина Йовкова и както ви обещах, днес се намираме близо до река Дунав. Всъщност, Дунав е наблизо, но точно покрай село Харлец, откъдето ще бъдат нашите поредни издания, минава река Огоста. Преди да ви запознаем в детайли с културния живот на местните, искам да ви представя 11-годишната Михаела Христова. Тя, както и всички останали деца, които ще видите в началото и в края на предаванията за Харлец, са възпитаници на профилирано училище по изкуства Отец Паиси в град Враца. Настанка се дремка, дреме да се не надреме. Годишната Михаела изучава пиано в соло Отец Паиси и град Враца, но любовта и към народните песни открива преподавателя Пламен Герганов, който неотлъчно е до своите малки възпитаници и бъдещи пазители на традициите. Сега да викаме да